Днес ще тестваме ефективността на Savex Premium Fresh. Тази сутрин, докато сменям чаршафите, малката ми е грабнала чашата с кафе и решила да полее леглото. Добре, че има протектор, но сега той трябва да се изчисти от това огромно петно. При такива случаи, преди да пусна в пералнята, бих използвала различни неща и много търкане, но този път ще дам шанс на Savex Premium. И хайде, пускаме пералнята. Отивам да си пусна и второ кафенце, приготвям закуската на малкото ми торнадо, докато Savex върши цялата работа. Хайде сега да видим какво е положението. Просто нямам думи. За пръв път не се мъча да търкам и да вдишвам разни силни химии, за да премахна петно или да избелвам. Има и за цветни дрехи в нова, удобна пауч опаковка, за по-лесна употреба и по-малко пластмаса, следователно е и по-добре за околната среда. Запазват цветовете ярки и свежи. Ароматът е божествен. Savex Premium, виж разликата!